Здравейте, представлявам група за исторически възстановки Вия Претория, която представя 8 августовски легион, който е оперирал и работил точно по тия земи в първи и началото на втори век. По принцип за нас е много важно да правим тия събития, защото това популяризира наистина историята и културата по тези земи. Представяме легион, който се състои от войници, представяме също преторианската гвардия, която е личната охрана на императора и в последствие е работила и като тайна полиция. Опитваме се да правим автентични събития, не само битки. Представяме римска храна, римско вино, римски ритуали, като за нас също е важно да на всяко място, на което сме, да представим събитие, което се е случило точно на това място. Тук мястото е прекрасно. Филипопол е един от 14-те улпи, т.е. 14-те главни града, които император Траян е построил. Работиме с много други групи, почти от цяла Европа. Занимаваме се с това около 20 години и с радост виждаме, че публиката наистина се забавлява и учи все повече и повече. Целта ни е наистина да кажем не, че римляните са една нация, траките са други, някакви славяни по някое време са се появили, а че всъщност населението тук си е било каквото е било, участвало в огромни империи, на върха на славата, имало падение през средновековието, имало е чума, имало е всичко. Но тези хора в момента са оцелели, опитват се да създадат това, което сега наричаме Обединена Европа. Радват се на успехите на цивилизацията. Всичко е безплатно за публиката, не е комерциално, финансира се от нас, като целта е да знаят хората откъде идват и къде отиват.